Закъснявам. Това не е възможно. Сега нататък презерватив. Аз не обичам презерватив. Ще ми сейчас обичам. И първи път така стана. Това още ме падаше. Обаче забременях. Беше ме страх да направя аборт. До седмия месец въобще не ми лечеше, обаче после майка ми се усети. И така родих. Дъщеря си. На 17. Вие къде се запознахте? В Борисовата градина. На плажа. А той ходеше там с дъщеря си. Седяхме хавлия до хавлия. Момиченцето беше ужасно хубаво и на мен ми се прииска и аз да имам такова момиченце. И сега си имам. Само, че не искам друго. Що не се оженихте? Защото той е женен. Има 3 деца, дъщери. И въобще не става за баща. Боби! Здрасти, дядо! Ела, дядо, да го цунка. Айде. Да. Ето кафенцата. Не. А? Кафе не ми разрешава. Що? Еми, заради простатата. Дай това, дай тия портокали. Нали ти казах да не ми носите портокали. Гледай от тия портокали. Май не размахай тия работи, тук сега те гледат. Абе, да знае детето. Какво става с простатата? Сега. Или ще ме режат, или операция. Моля се, не взема етапи. Получи страшното е минало. Това е, да. Това е хубаво. Е, дават някакви елачи, ама... Може би без операция няма да се разбине, но ако се наложи да ме оперира, трябва някой да даде 500 мл. Кръв. Как? Е, такъв е реда. Трябва да се даде кръв, за да те оперират. Половин кило кръв. Това е. Първата чаша там, в коша. Просто трябва да сме днеска готови. Днеска ли трябва да стане това? Аз нямам време, под днес заминавам, казвам. Еми, отивай днеска тогава или утре. Тук има ли пункт в това? Има зад болницата, има един пункт и... Добре, айде да такаваме. Айде. И си зареждай телефона, защото... Това е, айде. Оф, тия портокали, майката си е бала. Си на къде? Нали ме среща с мама? А? Искаш ли орехи? Само тази вечер. Имам среща с един издател, който ще публикува всичките ми... Няма на кого става Боби. Баща ми в болницата, знаеш. Сега да го мъча. Да го мъча с мен там по кръчмите. Не е педагогично. Ами не знам. Е, ти просто винаги така правиш. Когато аз искам да го взема, не го даваш. Само когато на тебе ти изгодно, тогава става. И как така? Добре, ще го взимаш, когато искаш. Обещавам. Добре. Обаче при едно условие. Ако той иска да бъде с теб.
Не може да го караме на сила да... Стига си! Ела по-близо. Въпросът е защо беше? Ето, дойде ти. Там и в болницата ще го оперират, трябва да дам кръв. Да, слушай, разбира се. Снощи се обади баща ти, каза, че всичко е наред в болницата, уредила нещата. Няма нужда да даваш кръв, т.е. Добре, да. Ами, хубаво. Тогава, чао. Айде. Добро утро. Боби, бърди малко да ми какате. Тя ли нещо? Не. Нищо. Как Марика купила банички с сирене и кисло мляко. Долу само затвори долу вратата. Да, работа. Благодаря. Чао. Доктор Доросиев каза, че без операция няма да мине. А. Да. Това е Лачи Бошлав. Айде, Боби. Значи трябва да дам кръв, а? Еми, днеска, утре... Мамка. Какво? Отиде ми деня какво? Но ще дам, добре, ще дам, какво щом трябва ще дам. Като заминаваш понеделник. Ох, добре, че мина най-лошото. Искаш орехи, ето ти. А, ще ги дам да... Сестрата. Ще дай ги на който искаш. Айде отивай на топло често теното. Който е шабър, бъд? Мене. Добре съм аз. Айде, айде. Боби! Ела, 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 те цука. Ай. Ай, живи здраве. Обедна почивка съм. Ама аз трябва да дам кръв. Аз ви разбирам, но аз съм обедна почивка. Ти ти ли си, брата? А? Ако искаш да дадам вместо теб. А не, аз имам. Аз имам. Ще стане лошо, бе, човек. Това е половин литър кръв. Само казваш. Няма проблеми. Колко? 150 лева. Колко? Това е половин литър кръв, бе, брат. Това е половин литър. Добре, айде. Чуй се, какво става сега? Е, това момиче ще даде вместо мен. Мен ми става лошо. Аз не мога. Тя ще умре, когато даде кръв, бе. Аз ще ти давам кръв. До кога е почивката? Половин час. Айде. Тате, жените не дават ли кръв? А? Дават, бе, тате, дават. А после умират ли? Не умират, тате. Айде, че тролея ще изпуснем.